И здравейте, потребители на YouTube! Аз съм Ninja Boss с Меремонио и това е втори епизод на Ultra Survival. Да, как ще го продължим? Да, в този епизод ще почнем да правим къщата. Ще може да разчистим също малко. Да, тук ще ни бъде къщата. Ще почнем плащчето с някакви чадърчета. Ще изглежда яко. Абе, чакай малко си. Има време. Айде сега, тук разчисти отзада. Добре. Ето и цялото го разчисти. Ще съберем поне малко семена. Да, където ще се правим фермичка. Ма не в този епизод, защото... В този епизод само ще направим къщата и... Основите иде, не цялата къща. Може и цялата, ако е кратък епизод. А и ако е прекалено кратък, можем да почнем да правим мината. Ето какво има. Мина. А не, двете и така. Ами, според мен и тук ще е, що не? Не, чакай, бърни са. Ето тук не е това цялото. Добре. Обаче да гледа знаеш на къде? Към плажа, Искаш ли? Чакай, не, чакай. Там. Не бе, както си е така към тебе да гледа вратата. Добре. Симетрично да бъде, Добре, да. Косо, и пак на мен не ми се играе, хора. Малко стъкла да имаме. Ти направо направи глас пейн. Еми да, ти ще направя. Аз винаги правя глас пейн, защото ми дава по 16. Ти. 4 пъти и яйти. Тали точно 24 за 3 кола. Тук... ще вземем кола и ще запушим тази дупка. Не, може тук да оформим и да не продължим като мина. Може да. За какво не да махаме тая мина? Кой знае, тук като купаем на дома фаним 2-3 диаманта. Ако не е повече. Не, сега толкова. Не ми трябва повече. Аз не мразя като му трябва. Еми, аз съм макарай. Тъй да. Тук имам. Още 2 че трябват. Да, сега. Този дърт, де да го сложим. Чакай. Моите Не ми трябва. е за фермичката. То навсякъде е дърт. Как беше то? Ето има беше. Да. Чакай, нещо не списам. Да направим един такова fast build. То може да. Там, където видяхте в чата, че пише, че е променен гейм мода, може да видите първи епизод и ще разберете защо е променен. Читнахме дърво, защото бяхме на един остров, в който остров нямаше даже И ни трябваше дърво. Ти го каза, да. Ето излиза. И с това дърво се направихме лодка и намерихме това място. Да видим надолу. Другото ще е мина. Има доста хубав блок и той е диорит. Има и вода бачково. Да, то свършва там, виж. Той е сънцето само. Да, бе, видя. Няма. Той е от океана. И че ко сега? Ще иш там. Мислех да запуша. Чакай. Аре, сте. Ето и той ще събере малко. Не бе, с тия не искам. Аре, бе, то се як. Не ма кефи мене. Може да го използваме за път. За път. После. Добре. 16. Не знам този бъл. Той е андесита и граните не ма кефи. Той е диорит. Имаш нещо са, бе. Какво беше това? Андесит? Ти го каза. Да. Защото мисля, че съм сбъркал. Тук горе може да има нещо интересно. Да, искаш тук да ни фермата? Ще видим. Ще го оформим. Ако ще видим, направо правим фермата.
Тук го запушвам. Не ни трябва. Да. И нали там имаме. Абе, ай, тъй. Кой ще да става? Я. Какво? Момент. Да го заравниш. Да, защото тук ще ми е фермата. Сега чек. Чакай, мен само. Сега. Тука. Чупа. Чакай, момента да махна. Чупа тая тървичка и пада сид. Вярваш ли? Не. Да. Трябваш да вярваш. Аз пък какво правя? Абе, толкова стои. Ще се направим даже стълбички. Тук ще направим стълбички. Тук ще имам пътичко. Аре, сега. Плиз. Чупай пала си. Не. Чупа. Не. Чупа. Чупа. Да, с 1000 шанса. Обага! Подмен, ето, гледай се. Няма вълка. Не, бомс. Честни се направи. Добре, да продължавам. Да, стъпните долу. Остави си две. За? И толкова само ще използвам. Ами, нали като сложиш вратата? Да, ще ми трябва. Сега, да видим. Сега започвам да правим къщата. Може. Ще има и задна врата. Може. Отде да е? От тук Нещо като дворче. Не, ето тук. Ето тук бе. Да, е така. Как да стане? Ще има задна врата, те или викаш? Какво казах? Ще има задна врата. Да. Ето тук нали ще е плащчето. Пет. Где да знам? Някакво. Колко е? Нали искаш симетрично? Да, 5. Няма да е някаква хубава къща, защото ние не сме някакви професионалисти. Някаква стандартна да е. Стига. Чак много голямо направим, а не малко. Да, имаш право. Опа. Не махай. Продължи. Абе ще го махнеш. Защото виж тук и виж там. Да, бе, забравя. Тук ще Сега трябва слагай да глас пейновете. И сега. Какво ще правиш? Чакай. Няма да е от всякъде глас пейн. Абе, човек толкова много стъкла няма да е много яко според мен. Да има малко дърво. Те иди да знам. Един стак ли искаш? Да, за той. Ще си има и някакво... Май да е първото и после ще сложим панелите. Да. Три.
Да го използвам ли за пот? Само. Не знам, няма изглежда як според мен. Да, знам, я да видим. Как А, контрастира. не. Да знам, ми нема кеф той. Тъпо ми. Може или от някакво светло дърво дай. Тук, долу. Да знам. Чакай, първо да оправим къщата. Чай, тук имаше... Чай да го запуша. Ще не трябва още дърво. Наприем... Да. Може в следващия епизод някаква мощ да направим. Ще видим, да. Ето. Аз ме почнах другото дърво. Да. Майнкрафт. Има ли нещо за... В Майнкрафт няма нищо за пиене, нали? Има... Може да вземеш вода за почнак и да ги изпиш, ама... Да. Няма. И мляко може да се пие също. Да. Колко? 42, добре. Хубаво. Аз пък не съм гладен, аз не гледам. Ще направим пътечки от такова грава. Или диорит. Ще видим. Оф. Чекам, где тук се разко. Що? Така. Да загреша? Дали? Той нощ става след малко. Тамам. Май няма стигне дървата. Ще стигне за това, май. Но според мен няма стигне дървата. Да е възможно 60. Невъзможно да стигне дървата. Да я знам. Я сме гравата ми. Гравел. Абе. Батко. Малко. Няма кеф. Той с Бог ми ще няма кеф. Ти правим всичко. Слушай, ето тук. Тото не е симетрично. Опа. Това не е... Трябва ти врата. Да, знам. Врати.
Ами радвах се, че гледахме, те бяха основите на къщата. Там може после да го правим с Да. самите логове и дано да ви харесва. И се абонирайте за мен. Чао, YouTube!